Днес отново сме в семейното стопанство на Димитър и Георги Катранджиеви. Ще наблюдаваме как протича почвообработката по техните полета и съответно подготовката за предстоящата сеитба. Домакините са заложили на безкомпромисното качество на прикачна дискова брана Amazon Ecatros XL 6003 2TS, допълнително оборудвана с сечка и агрегатирана към трактор клас Axion 930. Amazon Ecatros XL 6003 2TS е с 6-метрова работна широчина, диаметър на дисковете 610 мм с хидравлична настройка на дълбочината и работна скорост до 18 км в час, което я прави изключително производителна и подходяща за обработката в големи стопанства и къси прозорци за агромероприятия. Работната дълбочина достига до 16 см и се справя перфектно при работа в стърнища и места с високо количество на растителни остатъци. Друго отличително предимство на дисковата брана са ниските експлоатационни разходи. Оборудвана е с дискове Hixel, които имат допълнителна обработка срещу корозия и притъпкващ дисков валяк DW с диаметър 600 мм. Важна характеристика на компактната дискова брана Amazon Ecatros XL 6003 2TS е ниската консумация на гориво – едва 4 литра за хектар. Машината е подходяща за агрегатиране към трактори във високия мощностен диапазон и затова комбинацията с клас Axion 930 дава перфектни резултати при работа. Тракторът е оборудван с 8,7 литров двигател FPT с мощност от 355 конски сили и безстепенна скоростна кутия C-Matic. Трансмисията предлага ненадминато удобство на работа и лесно управление, както и надежност, комбинирана с нисък разход на гориво. Мога да кажа, че самата подготовка пред сеитбена тази година стана много добре. Техниката се представи блестящо. Rapid КБ – официален представител на клас и Амазона за България.